колкото и успешен да си, каквито и върхове да покориш, нищо от това няма смисъл, ако в края на деня не се прибираш в дом, където си чакан. Щастливото семейство е истинската награда за всички усилия. Нашият подарък за вашето семейство е топлината, която да ви води вкъщи. Това, което правиш ти за семейството си, НВО прави за дома ти. Нов клас високотехнологични топлоизолационни системи от Сен-Гобен. Не само дълготрайна красота, но и топлина, комфорт и спокойствие. Не просто мечта, а сертифицирано обещание. НВО. Вдъхнете нов живот на вашите фасади.